Последното – рецепта за мир. Войната, която водим със себе си, не я дават по новините. За нея пише на зелените рецепти с транквилант. Проповедниците за мир и спокойствие, бензодиазепините. Алпразолам, клоназепам, диазепам, реланиум, валиум, флупен, тиксол, мелитрацен. Върховете на фармацевтичната индустрия текат във вените ни. Всеки ден сме жертва и агресор на собствените си мисли. Паниките, страхът и нуждата от бягство са съвсем реални. А всеки около нас се държи така, сякаш няма война. И ни дават рецепти за мир, защото всичко било в главата ни.